За любовта няма възраст и нищо не е в състояние да спре двама души да се съберат, щом има чувства между тях. Това доказаха двама обитатели на дома за стари хора в Хасково, които сключиха брак. Христина и Сашо имат 20 години разлика, но това не пречи да се обичат и да са щастливи заедно. Христина е на 49 години и е незряща. Тя е от Врачанско и е в дома в Хасково от 3 години. Сашо е на 68 и се е женил 2 пъти, но е останал вдовец. Двамата се запознали преди 3 месеца. Нашата запознана се стана само чрез една цигара. Имате ли една цигара? Да, мъже. Дай на човека една цигара, аз така, дума на дума, станахме приятели. Накрая решихме да го подпишем. Въпреки разликата от 20 години във възрастта и проблема с зрението, Христина вярва, че за чувствата прегради няма. Харесахме се. Нали, знаеш, човек като си има другаря по-друго, нали? Да си помагаме така, да се въдържаваме така. Сам човек между 4 стени не е работа. Приятелите и познатите на новото семейство им се радват и пожелават здраве и спокойствие в годините, които им предстои да бъдат заедно. За любовта, нали знаеш, до някъде. После не може. Ама за дружинка. Да са дружинка, да си говорят, да не са сами, това може. Въпреки че не получиха подаръци за сватбата си, младоженците са щастливи, че имат другар в живота. Пожелаха си да останат дълго заедно. Здраве живот, друго нищо. Да се обичаме, да се държаваме и те. След като вече имат официален брак, Христина и Сашо ще получат и семейна стая в дома за стари хора в Хасково.